си ги дам на много по-млади деца да намерят какво могат да правят рано в живота си. По този начин ще си спестят лутането и живота, ще си спестят грешките. Това е целта на възраст, ще знаеш какво искаш да правиш, какво преследваш. Разбира се, знам, че живота не винаги работи така. Разбирам. В моменти живот е много труден. Не винаги имаш щастлив край. И аз в моята история имам няколко пъти, които няма как.